вълшебният декември. Светлият месец, който е изпълнен с празници и традиции и дава една сплотеност на хората. Една надежда. Не навсякъде обаче има ядене, пиене и подаръци, както е тук. Днес ще ви запозная с някои от най-странните коледни традиции по света, от които направо ще ви настръхне елхата. Демонът Крампус. Започваме с Австрия, където на почит е Сейнт Николас, или по-нашему Свети Николай, който всъщност се явява техният дядо Коледа. Неговият празник се чества на 5 декември. Тогава децата поставят обувки или дори цели бутуши на перваза на прозореца, както и пред вратите си. И ако са били послушни, детският светец ще ги напълни с сладки изненади. Свети Никола си има и зла версия с името Крампус, или казано на австрийски диалект Крампус. Той е рогат и космат демон, който наказва непослушните деца. В началото на декември и особено на 5, по улиците обикалят мъже, облечени като Крампус, въоръжени с вериги и кошници за отвличане на най-непослушните деца. Тъй като Австрия е католическа държава и трябва някакси да държат децата си под контрол хуманно, Крампус се явява като лошата версия на дядо Коледа, неговия антипод, който внася дисциплина. Тук при нас нещата са по-либерални. Лошите деца просто не получават подаръци. Но пък в Австрия биват наказвани. Долу гащите. Сега се пригответе малко психически и пуснете вилицата, с която ядете, защото ще ви отведа в Каталуния, където има не една, а цели 2 коледни традиции, свързани с изпражнения. Едната е каганер. Представлява акащи фигури, които се поставят като украса в домовете и дори в пресъздаването на популярните коледни сцени. Например, по време на раждането на Исус. Сигурно се питате, защо бе? Защо е клекнало и думка? Добре, ака. Всъщност никой не знае. Традицията идва от 18 век и предположенията са, че се възхвалява обогатяването на почвата с тор. Другата уникална традиция е кагатио. В превод акащо дръвче. Това буквално е дънерче или пръчица с усмихнато личице и шапчица. То стои до елхата или на масата и трябва да се храни ежедневно с сладкиши, ядки и плодове, та даже и се повива с одеяло, за да му е топло. След гощавката и грижите на бъдни вечер, дънерчето, както виждате, се налага с пръчка от деца и му се пее заплашителна песен от типа "Акай, дънерче, акай". То, както сигурно вече се сетихте, трябва да изака подаръците под одеялото. Испанците са странни. Не всички, да? Каталунците. Коледа в KFC. Япония е един тотално отделен свят в много отношения. Аз лично много искам да я посетя и може да пишете в коментарите, ако и вие сте така. Просто няма как да не се класират, особено щом говорим за странни традиции. Месеци преди Коледа, японците си запазват кофи с пържено пиле от KFC. Супер традиция, между другото, която е много доходоносна за американската верига. Преди да превъртите очите и да си кажете "гаси от каченяците", нека ви разкажа откъде идва цялото това нещо. През 70-те години в Япония настъпва криза за птиче месо, до толкова, че единственото място за хапване на пиле в страната се оказва веригата KFC. Американците естествено се възползват от създалата се ситуация и буквално заливат пазара с реклами, че само те имат пилешко по Коледа. Това постепенно се превръща в своеобразна традиция и в днешно време трябва да се правят резервации и поръчки не просто предварително, ами с цели 3-4 месеца по-рано. Представете ли си как един прекрасен августовски ден в България се обаждате на местното KFC, за да си направите резервация за бъдни вечер? Не знам как служителите ще реагират. Ако искате да си направите един готин коледен подарък, то може да си вземете новата ми книга "50 невероятни места в България". Вече е налична по книжарниците. Благодаря ви много за подкрепата. Защо репички? Всички сме виждали всевъзможни коледни украси,
които между другото забелязвам, че в българските градове стават все по-невзрачни всяка година, вместо да е обратното. Затова се насочваме към Мексико и по-точно към град Оахака, където всяка година на 23 декември се отбелязва, и сега внимавайте, Нощта на репичките. Звучи малко като страшен филм с елементи на здравословно хранене, но всъщност е състезание по зеленчукорезба. Както виждате, участниците дават всичко от себе си. Имаме класически сюжети като Рождеството, пък и така по-заплашителни чудовища от репички. Както знаем, репичките не могат да достигнат до тези гигантски размери, затова се прибягва към химията. Най-гадното е, че творците отделят страшно много време да ги направят, но хората могат да им се порадват едва няколко часа, преди да се спаружат и да станат на нищо. Скри метлата. В Норвегия пък украсяват юлбок, или козел от слама, който първоначално може да ви се стори странен, но пък е свързан с почитането им на Тор, който имал цяла карета с впряг от козли. Самият коледен сезон започва прекалено рано, на 3 декември, и се нарича Юлеборд, като те дори си имат и малка Коледа на 23 декември. Тогава може да се украси алхата, да се пекат джинджифилови сладки и да се приготви местен оризов пудинг с ефирното име Ризенгринсгрьот. Точно на бъдни вечер домакинът минава из къщата и събира всички метли. След това ги крие на някаква неизвестна локация и това цялото нещо се прави, за да нямат достъп до вас и дома ви злите духове и вещици. Коледата там съвпада с вярване, че злите сили идват точно на този ден, но ако им секнете превозното средство, сте окей. Трябва да е чисто. Пренасяме се в Гватемала, където седмица преди Коледа цялата къща трябва да се изчисти основно. Направо трябва да светне. Не защото чакат гости, ами защото според местните злите духове, пък и самият дявол, се крият по мръсните ъгли на дома. Затова чистотата там е на особена почит. Така преди Коледа се започва едно по-сериозно стъргане и чистене, както и изхвърляне на стари боклуци, които обаче не просто се мятат в контейнерите, ами се трупат в чували навън. На върха на тези чували се слага чучело, изобразяващо дявола, и цялата камара се изгаря след това. Тази традиция е известна като La Quema del Diablo. Не знам дали го казах правилно, но буквално означава изгарянето на дявола. Символиката е повече от ясна. Лошите неща от отминаващата година да си отидат и новата да започне на чисто. Опа, в средата сме. Ако всичко тук ви е било интересно, давайте по един поощрителен палец нагоре и да продължаваме, защото следва най-якото. Конски черепи. Уелската култура пък е изпълнена със суеверия, някои от които са, меко казано, странни. Един от обичаите им се нарича Мари Луид и е буквално като филм на ужасите. Група от хора поставят цели конски черепи върху колове, увиват се в бели чершафи и тръгват по улиците. В този вид се обикаля от къща на къща, а когато на групата призрачни коне им отворят, те започват да пеят песни на домакините с цел да бъдат пуснати в къщите им. Домакините пък първо трябва да откажат и да дадат своя отговор чрез песен. Така комуникацията е изцяло музикална. Ако все пак решат, могат да ги пуснат, но задължително трябва да ги нагостят с храна и напитки. Корените на тази традиция и как така се е разпространила не е толкова ясно, но има едно предположение, което гласи, че се свързва с Дева Мария и магарето й. Абе, странна работа. Да седиш с духове. Португалия пък има една мистериозна коледна традиция, която се нарича консода или консуада, и тя буквално е поставянето на празни столове и прибори за починалите вече роднини от семейството. Прави се от уважение и поради поверието, че това ще пази семейството и ще му носи късмет.
На някои места в Португалия дори се оставят трохи близо до печката или камината, защото се вярва, че именно през комина душата може да влезе. Друга традиция пък е оставянето на малко бебешко легалце под елхата заради раждането на Исус. На бъдни вечер там е съвсем нормално да се хапва риба треска или пък октопод. Сифуд като цяло. А на Коледа нормално е да има пълнена напойка, както и техният супер кейк, наречен болорей. Ако ще посещавате някой в Португалия по коледните празници, внимавайте къде сядате на трапезата и не се очудвайте, ако има празни столове по нея. Те са за духовете на починалите роднини. Добрата вещица. Така, знаем, че Италия е стриктно католическа държава и да вярваш в дядо Коледа е забранено. Религията не го позволява. Тогава как ще зарадваме децата? Тъй като Ватиканът отрича добрия белобрат старец, трябва все пак да се намери някаква алтернатива. Колкото и странно да ви звучи, кардиналите пък и папата посочват за тази роля добрата вещица Бефана. Тя щяла да носи подаръци на децата. Как обаче са стигнали от това решение, на мен ми е интересно. Според легендата, тримата мъдреци поискали насоки за локацията на младенеца Исус от стара женица с името Бефана. Тя не знаела къде ще се роди Исус, но тъй като се смятала за най-добрата домакиня наоколо, ги подслонила. Тогава те я поканили да тръгне с тях, но тя отклонила предложението им заради домакинските си ангажименти. По-късно обаче все пак решава да тръгне към новородения Божи син, но не успява да намери нито пътя, нито мъдреците. Затова казват, че от тогава Бефана се лута и търси бебето Исус и носи на послушните деца играчки и лакомства. Но на непослушните лук, чесън и дори въглища. В днешно време празникът се отбелязва с пищен фестивал, на който безброй бефани танцуват и се радват на децата. Ако вие пък искате да се радвате на намаления, може да използвате промокодовете за OZONBG, Clash 11 и за Ardes The Clashers. Въвеждайки ги всеки път, помагате изключително много на канала, за което ви благодаря. Вкусотийка по-гренландски. Стигаме до една държава, която обича да си угажда от към ядене и пиене по време на коледните празници. Тяхната представа за това нещо обаче е крайно извратена. Те обичат да си угаждат с цели два деликатеса – матък и кивяк. Матъкът представлява кожа от кит, заедно с част от мазнината под нея, която е жилава и ако не ви се дъвче един час, може директно да си я глътнете. В видеята ми вече съм ви разказвал за другата вкусотия – кивякът. Той се прави от вид малки арктически птици, приличащи на чайки, които са ферментирали в изкормен тюлен. И всичко това е заровено в скали за няколко месеца. Аз принципно харесвам субпродукти и всякакви странни неща от различни кулинарни области. Но наистина хора не ми е ясно как разлагащо се месо ще е коледен деликатес. Дори не мога да си представя как се стои около него заради миризмата на мърша. Кой оплете елхата? Украинската Коледа има много прилики с нашата, но и една особеност. Те добавят върху елхите си изкуствен паяк, заедно с неговата паежина за късмет. Най-често днес се използва конец или вече по-модерните украси. Според стара приказка, традицията започва, когато една бедна вдовица не могла да си украси коленото дръвче. Но една сутрин имала изненадващ подарък. Паяк бил оплел клоните с блестяща паежина и така елхата получила своята сребърна украса. Тролове. В Исландия вместо дядо Коледа си имат тролове, които обаче са малко палави и не винаги са приятелски настроени и носят подаръци. В дните преди Коледа исландските деца поставят обувките си до леглото с надеждата за някой така по-хубав подарък, който да ги очаква вътре на сутринта. Естествено, ако слушаш, такъв ще има. Но ако не, вътре можеш да намериш картоф, лук и дори камъни. Това било ясен намек, че трябва да променят държанието си през годината, ако искат някоя хубава играчка.
Ако днешната така по-вълшебна класация ви е харесала, смело дайте по един палец нагоре в подкрепа и не забравяйте, че може да ударите едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде ето тук долу. Абонирайте се за канала супер лесно от кръгчето с моята снимка, ето тук горе, и не забравяйте да маркирате камбанката, за да получавате известие, когато кача нещо ново. Имате малко свободно време между храненията по Коледа ли? Няма проблем, веднага го запълнете със знания и факти чрез ето тези двете видеа тук. Цъкайте бързо и гледайте. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!